Здравейте, приятели! Добре дошли на канала Вкусно Овали. Днес предлагам отново една рецепта за домашно изработени бомбонки. Погледнете колко апетитно изглеждат. Те са много вкусни и големият плюс на тези бомбонки е в това, че поне знаем какво съдържат, какво сме слагали в тях, а те със сигурност ни съдържат подобрители, консерванти, стабилизатори, но въпреки това можем да ги съхраняваме дълго време, като ги замразим и когато имаме нужда от нещо сладичко, да извадим от фризера и да си почерпим. Също така, изработените вкъщи бомбони са чудесен подарък, с който може да изненадате вашите близки и вашите приятели. И така, за рецептата на тези бомбони трябват ни няколко продукта, от които да изпечем един блат, който ще послужи за основа на нашите бомбонки. И за този блат трябват ни 250 грама пресято брашно, 100 грама сметана или хубаво густо кисело мляко, 100 грама меко краве масло, 50 грама захар, 1/4 чайна лъжичка сода бикарбонат и щипка сол. В пресятото брашно веднага прибавям солта и прибавям содата. Добре разбърквам тези сухи съставки, за да се разпредели равномерно содата и солта, да се разпределят в брашното. Вземам кравето масло, трябва да е меко, затова трябва да го изкарате по-рано от хладилника. Изсипвам захарта към кравето масло и започвам да разбивам маслото заедно с захарта, за да си получи по-светла, по-пухкава смес от маслото и захарта. След като разбием така добре маслото и захарта, тогава прибавяме и сметаната. Продължаваме да разбиваме. Казах ви, може да използвате не само заквасена сметана, но и кисело мляко в тази рецепта. И след като разбъркаме отново, започваме по-малко да добавяме по 1-2 супени лъжици от брашното. И забъркваме вече окончателно тестото. Получава се хубаво, меко, податливо тесто, което може да го бъркате и с шпатула, но аз бъркам, за да стане по-бързо с помощта на миксера. И след като разбъркам добре тестото, цялото тесто разделям на две части, за да станат две ето такива топки и ги прибирам за около 40 минути във фризера, защото след това, ето погледнете, това тесто трябва да го настържим с помощта на рендето. И настърганото тесто слагам в тава върху хартия за печене. И настърганото тесто печем в загрята до 180 градуса фурна до ето такъв тъмен златист цвят. В моята фурна, за да стане такъв блата, на мен ми отне 25 минутки. Ето, погледнете, готов ми е блата. Сега трябва да го оставим да се охлади и този блат трябва да се натруши на малки парченца. Може да го направите ръчно, а може да вземете една точилка и директно върху хартията просто да натрушите този блат с помощта на точилката. Сега прибавям към натрушения блат една шепа изпечени бадеми и една шепа изпечени лешници. Но преди да ги добавим към блата, ядките също трябва да ги наситним. Аз справя с помощта на нож тази операция. Просто ги наситнявам с ножа и добавям към самия натрошен блат. Следващата стъпка е приготвянето на крема. За крема ми трябва 125 грама. Отново меко краве масло. Към кравето масло ще добавя и половин бурканчик кондензирано подсладено мляко. Аз ползвам малко от варено кондензирано мляко и малко от бялото кондензирано мляко, но може да използвате само половин бурканчик от единия вид мляко. Разбивам кондензираното мляко с маслото и също така добавям една супена лъжица какао. Разбърквам всичко окончателно. Кремът ми е готов. Показвам ви каква трябва да бъде гъстотата на крема. Ето готовия крем. И сега към него започвам да прибавям вече от натрошения блат и разбърквам постоянно, докато не прибавя
целия натрошен блат заедно с ядките към крема. Получават си ето такива парченца крем с блат и сега трябва да ги миним през блендера, за да си получат трохи, от които ще правим нашите бомбонки. Ето ги готовите трохи. Аз съм добавила тук и една супина лъжица сусамено семе. Отново разбърквам с сусаменото семе получените сладки трохи и остана също да добавя малко стафиди и малко сушени червени боровинки по една шепа към подготвените трохи. Измивам много добре стафидите и червените боровинки, подсушавам ги с хартиени кърпи. Може да използвате и други сушени плодове по ваш избор, просто трябва да ги наситните, ако са кайсийки или смокини. И добавям сушените плодове към подготвените трохи. Получава си, погледнете, ето такова лепкаво подготвено тесто, от което вече ще мога да правя нашите бомбонки. Правя ги с големина на орех. Ето вижте колко податливо е тестото, лепкаво и хубаво се оформят бомбонките. Може да ги правите с ръкавици, а може просто с влажни ръце да направите топките. Получават се 30 броя бомбонки от това количество тесто. Може и така да ги консумирате, но за да бъдат по-красиви, аз ги овалвам. Овалвам ги в смес от бял и черен сусам, също така в кокосови стърготини и в какао. Може да измислите и всякакви други поръски, в които да овалвате вашите бомбонки. Ето такива сладки, изкушаващи топки получаваме, 30 броя. И както ви казах още в началото, може и да ги замразите и да ги използвате, когато ви потребват, когато имате повод, случай. Сега някои от вас може би имат и повече време, така че може да отделите времето, за да направите тази вкусотийка. Това е, приятели, моята рецепта днес за вас и ако тя ви е харесала, както винаги, знаете, ще оставя долу в описанието под това видео в инфобокса всички необходими продукти и точните им количества, за да може да работите по-лесно с моята рецепта. И както винаги, приятели, аз отново ви каня на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и другите ми видеа, има много на канала Вкусно Овали. Оставяйте вашите коментари, лайкови, задавайте въпросите си. Предполагам, че не ви е трудно. А на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Благодаря, че отново бяхте с мен. Казвам ви до скоро и до нови вкусни срещи!